Здравейте отново! Тук що направихме една тортичка. Нека да ви кажа, това са обикновени бисквитки, намазани с течен шоколад. Най-известният. Няма да споменаваме, да няма реклами излишни. Вие се ми сещате, има много нъц. Лешник. Така. Крема, който... Виждате, е сладоледен крем. Сладоледов крем, който се прави от кондензирано мляко и разбита сметана. Дабл крем. И два пласта бисквити. Един пакет е достатъчно от бисквитите, поне нашите са. Така, а това е тирамису крем. Знаете, яйцата, жълтъците разделят се от белтъците. Белтъците се разбият на пухкава пияна. После жълтъците ми добавяте пудра, захар, прясно смляна. Ако нямате. И към пудрата захар добавяте маскарпонето. И после супена лъжица една по една лъжичка. Добавяте и разбърквате, за да може да запазите мехурчетата. И сега ще гледате как се излива. Пами, близа кадър. Великолепно е. Иска ви се навсякъде да има, нали? Ще има. И бон апетит! Няма слагаме какао, кафе, няма слагаме горчиво какао, най-много нещо класическо какао на прах детско. Няма да споменавам отново имена, кое ще използваме, но само ще поръсиме. Тадам! Ето! Бяла картина, бяло платно, може да се изрисува и да се напишат рождения ден и честита Коледа и Нова година.